Здравейте, казвам се Илиян Янакиев. Аз съм консултант. Запишете си лична консултация с мен. Темата на днешния урок ще бъде как да разрешим проблемите в работата. Първият проблем в работата е объркването. На какво се дължи объркването? Когато се почувствате объркане в работата си, обикновено има твърде много неща, които се случват едновременно или твърде много неща, които не са ви ясни. За да разрешите този проблем, трябва да направите първо едно нещо. Хванете едно нещо, което разбирате, или едно нещо, което може да направите. Няма значение кое е то. Само едно нещо, което ви е ясно или което може да направите в момента. Направете това нещо, разрешете този проблем, свършете това нещо, разберете това едно нещо. След което се захванете с следващото, след което с следващото, след което с следващото. Тоест, решението е да се захванем с едно нещо, което разбираме или което можем да направим. След като го направим стъпка по стъпка, да направим и другите неща, които трябва да се изискват от нас, за да може да изчезне объркването. Вторият проблем е контролът. За да може да контролираме добре, трябва да знаем какво означава контрол. Дали ще контролираме някаква вещ, работния процес или хора, или екип от хора. Трябва да знаем какво представлява контролът. Всяко едно нещо в живота е цикъл. Било то денят, който започва, след което правим нещо през деня, накрая денят приключва. Всяко нещо в работата има цикъл. Тоест има начало, има промяна и има край. Включително и бизнесът има начало, след което бизнесът процъфтява и работи известно време, накрая бизнесът умира и спира. Всяко нещо в живота има цикъл. Помислете, какви са циклите на действие във вашата работа. Мислете по този начин, като начало, промяна и стоп. Какви са циклите? Когато разбирате какви са циклите, ще може да ги контролирате по-добре. Същото важи и за хората. Например, ако трябва да кажете някой какво да прави, вие трябва да знаете откъде трябва да започне действието си, какво той трябва да промени, какво той трябва да направи, когато трябва да спре действието, което той трябва да извърши. Тоест, какъв е цикълът на действие, който той човек трябва да извърши. Или вашия екип трябва да извърши. Или пък, например, ако работите с някаква машина, какъв е цикълът на действие за работа с тази машина. Откъде започнете, какво трябва да направите, каква трябва да е промената, която трябва да настъпи с други думи и къде трябва да спре това действие. Третият проблем в работата е комуникацията. Комуникацията е от изключително важно значение за успехът във всяко едно нещо. За да може да подобрите вашата комуникация, трябва да знаете, че комуникацията също е цикъл. Тоест, вие комуникирате нещо към някого, той трябва да получи вашата комуникация, да я разбере, а който трябва да върне комуникация обратно към вас. Мислете за комуникацията по този начин. Също така имайте предвид, че когато комуникираме по-често с някого, ние се разбираме по-добре. Правете две неща. Опитайте се да комуникирате повече, да търсите решението на проблемите чрез комуникацията. Когато не разбирате нещо, попитайте. Когато говорите повече с някого и общувате повече с него, забранете върху тези неща, които ви свързват, които са общи между вас. Кое са нещата, които и двамата харесвате? Това са нещата, които са общи между вас и които ще помогнат повече да се харесвате и съответно се разбирате по-добре. Четвъртият проблем в работата са емоциите. Всички ние изпитваме емоции. За да разберем емоциите по-добре, е хубаво да ги поставим в една скала, като започнем от най-ниските емоции, като да речем антагонизъм, стигнем до най-високите емоции, като например ентусиазъм. Когато човек се намира в ниски емоции, като антагонизъм, тъга или гняв, тогава той не е особено продуктивен. Тогава той не се справя добре с обстановката около себе си, не може да я контролира добре, не може да общува добре с другите хора и съответно не се справя добре в работата си. Трябва да може да разпознаете, когато се намерите в такива емоции, да спрете и да преодолявате тези емоции, да повишите своите емоции. Тогава ще се предпазите от проблеми. Също така, когато виждате, че човек се намира в такива негативни емоции, трябва да знаете как да общувате правилно с него. А именно, ако разликата в емоциите е твърде голяма, например, ако някой е изключително тъжен и апатичен, а вие сте изключително ентусиазиран и опитате да му помогнете с тези ваши емоции, тогава той няма да чувства разбран от вас. Затова е добра идея да се опитате по някакъв начин да понижите вашите собствени емоции, да станете малко над неговото ниво, за да може той да се почувства по-разбран от вас при първоначалната комуникация, ако искате да го изкарате от тези емоции. След което да стигнете вашите емоции постепенно, за да може да помогнете да го изкарате и него от тези негативни емоции. Петият проблем в работата е изтощението. Да, може да работите твърде много, да спите твърде малко и да се храните недостатъчно и затова чувствате изтощение. Но има една друга причина, поради която хората чувстват изтощение в работата си, за която обикновено те не си дават сметка. Именно когато работите дълго време, вие ставате интровертни, вие се огледате вътре в себе си. Решението на това е екстровертност. Тоест, когато се чувствате много изтощение, направете следното. Спрете, излезте навън и отидете на разходка. Гледайте какво се случва около вас, изкарайте вниманието си извън вас, разхождайте си, гледайте сградите и хората. Правете го това, докато не се почувствате по-добре. Обикновено това помага и след като се върнете на работа и след това може да си починете както трябва ползотворно, ще се почувствате по-добре. Това са 5 проблеми в работата и как да ги разрешите. Казвам се Илиян Янакиев, запишете си лична консултация с мен.